Още почваме, да? Най-напред добре дошли на всички. Радвам се да видя толкова много хора тук в първия работен и учебен ден след дългата ми коледно-новогодишна ваканция за много години. И аз съм Лилия Гурова и бях поканена от Светло и имам удоволствието да водя представянето на неговата книга, която всички виждате. В началото, когато получих тази покана, си представях, че от мен се очаква да съм просто водещ. В началото да представя накратко автора на книгата и след това да давам думата на по-компетентни от мен в областта. Но после Светло каза, че било хубаво да каже някакви думи за книгата, за да се получило дискусия. Това беше много смел ход да поканиш философ на науката да говори за книга за психоанализата. Но, макар че бях изненадана, всъщност след като прочетох книгата, аз я бях прочела всъщност за първи път и преди това, още като ръкопис, разбирам всъщност неговия ход и ще дам най-доброто от себе си, наистина да се получи дискусия. Но най-напред да представя самия Светло. Повечето от вас го познават, доктор Светослав Савов, но все пак за онези, които не знаят достатъчно за него, той е завършил психология в Софийския университет, но след това избра да продължи образованието си при нас, завършила магистърската програма по клинична психология, психоаналитична перспектива, а през 2016 година защити докторат в същата област под ръководството на доцент Никола Атанасов, за който, за съжаление, ни напусна преждевременно. От 2017 стана главен асистент в департамента и такъв беше съвсем доскоро, до лятото на 2022 година, когато, въпреки че вече имаше няколко хубави публикации, добре цитирани извън България, изведнъж реши да скъса с академичната дейност, но аз съм оптимист и се надявам, че това е временно. Че не е скъсала с него. Да, че не е скъсала с него. И в един някакъв момент ще размисли. Още повече, че духът на цялата книга е точно това. Той започва... Аз ще ти изводя мой екземпляр, защото ми е по-удобен, съм си отбелязала някакви неща в него. Веднага във въведението всъщност той казва нещо, което аз го разбирам и като мотивация за написването на тази книга. Или поне за част от мотивацията, че последните десетилетия се превърнаха в противоречив период за развитието на психоанализата. Психоаналитичните общности изглеждат тревожно капсулирани поради продължително отслабване на връзките с академичния и медицинския свят, което очевидно той оценява като нещо негативно. А само ще кажа, вече започвам да говоря като философ на науката и психоаналитиците трябва да внимават повече. Ще обясня защо. Всъщност тази особеност на психоанализата да се развива извън академично е част от нея, от нейното развитие от самото начало. За разлика от други школи в психологията в началото на 20 век, които се развиват в академична среда. Значи, като започнем още от бащата на научната психология в Лунд, но след това гештал психологията в Германия, бихевиоризма в Штатите. Те се развиват като академични клонове на психологията. Психоанализата от самото начало се развива извън университетите. Затова, разбира се, има много и различни причини, но не без значение и това, че Фройд, който е съзнавал важността на институционализацията на този нов клон на психологията, всъщност съвсем съзнателно се стреми да го развива извън академичните среди, създавайки така наречения Тайн комитет, който той управлява, между другото, доста авторитарно и който накрая, като решава да се оттегли, за да бъдат нещата под контрол, слага начело му своята дъщеря. Анна Фройд, която дори няма университетско образование, въпреки другите квалификации в областта на психоанализата. Така че, нещата, защо го казвам всичко това? Защото то обяснява отношението към психоанализата, едно такова отношение на подозрение от страна на научните среди, не само в областта на психологията, но и, ще говоря за тези, които познавам най-добре, философия и науката. Защото още 30-те години на 20 век Карл Попър
обявява за един централен проблем на философия и науката, проблема за демаркацията между наука и псевдонаука. И в известната си книга «Логика на научното изследване» всъщност той дава три примера на науки, които според него са псевдонауки. Това са марксизма, който претендира да бъде научна идеология, психоанализата и сега изненадата е теория на еволюцията. По-късно той преосмисля да отношението си към еволюционната теория, макар не съвсем. Нали, казва, тя не е същинска теория, но е все пак научна метафизична програма. Но отношението си към психоанализата така и иначе не променя, защото той смята, че тя не е научна, защото нейните твърдения не са фалсифицируеми, т.е. опровержими. И това нещо се възприема в голяма част от философите на науката, дори и днес в изправочни издания, включително видяхме последък на енциклопедия на псевдонаучните теории. Естествено имаше статия и за психоанализата там. Но не е въпроса само с фалсификацията. Друг проблем, който сочат пък други философи на науката, които не са попарианци, защото не всички в философите на науката са последователи на Попър. Те казват, не, тя има твърдения, които са фалсифицируеми, но те са били опровергани, а пък психоаналитиците, виждате ли, не обръщат внимание на това. Трети тип критика, която в нашата област се отправя към психоанализата, че е силно спекулативна. Тоест, примерно тези основни конструкти, то аз, връх аз, нали, твърди се, че те са чисти теоретични конструкти, т.е. фикции, и зад които не стои някаква реалност. И ще спра до тук, и за да кажа, че веднага, точно поради дългогодишните си занимания с философия на науката, смятам, че това не са най-сериозните проблеми на психоанализата, защото не само тя съдържа нефалсифицируеми твърдения, такива има и в науки, които отдавна са образец на наука като физиката. Дори първия закон на Нютон, който ни казва, че едно тяло, ако върху него не действа никаква сила, ще се намира в състояние на равномерно праволинейно движение или в частен случай на покой, всичко това сте го учили, в средния курс по физика, то не може да бъде директно проверено емпирично, защото не могат да се осигурят условия на едно тяло, което има маса, при които върху него не въздейства никаква сила. Щом има маса, най-малкото гравитацията въздейства върху него. Така че ето виждате един сериозен научен принцип, който не е фалсифицируем. Не е също така проблем и това, че психоанализата е поне не голям проблем, че съдържа фикции, каквито са предполагаемо аса, тото и свръх аса. Защото и много сериозни научни теории съдържат такива фикции, да не давам пак примери от физиката, но такова нещо като идеален газ, съществува закон за идеалния газ, в природата не съществува. То е фикция и въпреки това, с тази фикция, ние разбираме поведението на реалните газове. Да не отивам вече в областта тук на моите колеги, но вероятно ще говори повече, но съвременната, дори в съвременните невронауки, особено когнитивната невропсихология, тя доста често си служи с такива фикции, за които за сега не знаем какво съответства точно на тях. Според мен най-сериозният проблем, и тук това ми е връзката с говоренето ми вече по същество за книгата, най-сериозният проблем при психоанализата не е нейната теория и особеностите на тази теория. Не е, че е спекулативна, не е фалсифицируема, поне не всичко в нея или обратно някои нейни твърдения се отхвърни. Големият проблем е точно това капсулиране, с което Светло започва своята книга. Тоест голямата подозрителност, която провокира такова желание в научните среди да се докаже, че психоанализата не е наука, идва точно от това, че тя се развива, както в въпросната вече цитирана енциклопедия на псевдонауката се казва, като култ, като секта или като партия, защото т.е. правилата, които на общуване и на свободен обмен на идеи и обсъждане на идеи не важат в същия ви. Разбира се, тук психоаналитистите могат да не се съгласят с мен, но поне това са възприятията,
в очите на хората извън психоанализата. И за това аз всъщност ви приветствам светло за тази книга още, когато тя беше в доста суров вариант. Аз смятам, че има нужда от такива текстове, защото тя представя едно течение, надявам се, тук ще кажа професионалистите дали това е така, надявам се то да става все по-влиятелно в психоанализата, което ще я изведе от това състояние на капсулираност, което създава тези подозрения и често неоснователни обвинения, както се опитва да покажа, в това, че тя не е съвсем наука. И понеже така смятам да позавърша, да не дадам все пак думата по-дълго да говорят хората, които са специалисти в областта, ще ми се да завърша следното. Значи, смисъла на такива изследвания, смисъла на изследователската традиция в психоанализа не е толкова тя да се защитава от обвиненията, които са отправени към нея. Не, че това е маловажно, но аз не виждам това като нейна основна задача или основна цел или мотивация на хората, които трябва да се занимават с тези, или искат да се занимават с тези неща. За мен това е всъщност и начина психоанализата да се развива като прогресираща научно-изследователска програма. Така както, между другото, и теория на еволюцията се е развила. Срещу нея в началото също е имало огромни подозрения. Самият Попер, както казах, критикува и нея. Но съвременната теория на еволюцията вече никой не подлага нейния научен статус под съмнение. Но в същото време в нея не присъстват много твърдения, които присъстват в оригиналната и Дарвинова версия, за което не можем да виним Дарвин, защото по негово време нищо не се е знаело за наследствеността и поне почти нищо. А днес съвременната теория на еволюцията, тя интегрира в себе си знанието, което получаваме от генетиката, молекулярната биология и така нататък. Мен ми се иска да видя точно в духа на най-добрите пожелания нещо подобно да се случи с психоанализата. Тя също да преживее своя голям синтез. Няма значение с коя от останалите науки, но тук в книгата са подсказани такива пътища за интеграция с възможна интеграция с невронауките, с други клонове на психологията и изобщо други клонове на знанието. Да, това е. С това пожелание бих искала да завърша и след това да дам думата на хората, които пък ще говорят за психоанализ и за книгата, така да се каже, като представители на самата общност. И за мен е удоволствие да дам първо думата на доктор Светозар Василев, дългогодишен преподавател Нов български университет, обучен психоаналитик и психиатър също по образование. Изповядайте. За мен е удоволствие да присъствам днес тук по покана на Светло Савов. Вашите думи ме карат да се чувствам у дома си на това представяне и много се радвам, че представител точно на философия на науката открива това академично обсъждане на тази книга, защото мисля, че тя е важна стъпка по посока на балансирано представяне на една област, която, както вие подсказахте и всъщност защитихте тезите си доста убедително, буди доста подозрения, атаки, нападки, най-различен вид реакции, много от които са крайни и са въпрос или на методологически парадигмални обърквания, или на некомпетентност. Така че всички ние, включително психоаналитиците, имаме нужда да структурираме знанията си и монографията на доктор Савов е важна стъпка. Така че, който не е чел книгата, аз лично препоръчвам да го направи. За тези, които всъщност все още не са се докоснали до нея, ще направя кратко обобщение, така както аз и виждам. Мисля, че другото нещо, което искам да кажа, е, че възгледите на Попър ми припомниха
Какво казваше един психиатър, той беше национален консултант и дълго време така, един от водещите по комунистическо време професори по психиатрия, професор Тенков, той казваше, какво е това Едипов комплекс, не съм го виждал по коридорите на болница. Тоест няма го, щом не можем да го докоснем, не можем да общуваме с него. Но това е възглед на така, биологичен психиатър, така както професор Попър е позитивист. Позитивистският подход в науката се занимава с измерване на количествени явления или страни на явленията. Медицината, която аз съм завършил, също е позитивистка наука и се занимава до голяма степен с подобен вид явления. Само че психоанализата се занимава с друг вид явления, те са преживявания. Преживяванията изискват различен от количествения подход или поне количественият подход сам по себе си не е достатъчен. Изисква се херменевтичен подход, който се занимава с преживяванията, с мисъла на преживяванията и всъщност психоанализата възниква като част от херменевтичната парадигма и продължава да седи в нея. Така че объркването на тези две парадигми и правенето на заключения, което е простимо за Попър преди няколко десетки години и поради развитието на науката и възгледите тогава, Томас Кун все още не е написал своята книга за парадигмите в науката и научните революции. Професор Тенков може би също можем да ни простим поради идеологическите влияние върху мисленето на специалистите в областта на психичното здраве, но 21 век много неща са се случили, много пресечни точки между различни науки са осъществени, преминати и е важно да сме в крак с всички тези знания. Така че преминавам към това, което искам да кажа. След това въведение, аз съм го написал и ще го чета. По собствените думи на асистент Савов, той си поставя за цел със своята книга да подложи на систематична емпирична проверка основните допускания на психоанализата с идеята да се откажем от тези от тях, които не я издържат. Това е важно начинание предвид все още ширещото се неразбиране от страна на университетски преподаватели, и включително някои психоаналитици. Големият проблем при този подход, въпреки че обзорната монография на доктор Сави потвърждава резултатите на редица сериозни проучвания в това поле на психологията и психотерапията, е, че това вече го казах, прилагането на позитивистки подход е трудно приложимо към психоаналитичния метод, който е част от херменевтичната парадигма. Веднага трябва да подчертая, че доктор Савов е автор с познания и опити в двете парадигми. Неговите собствени публикации, които цитира в своята монография, в областта, например, на афективната регулация от 2011 година и капацитета за ментализация в хода на майчинството на деца от страдащи от аутистични разстройства, допринасят за интердисциплинарното сътрудничество между психоанализата, психологията на развитието и невронауката. Неговата книга, особено ако бъде четена внимателно, има потенциала да отстрани пластове на знания и да структурира умовете на студенти, преподаватели и клиницисти, включително и на такива, работещи в психоаналитичната перспектива. Обзорът на изследвания, които е направил, ясно сочи, че въпреки, че има солидни доказателства за несъзнаваните процеси, които са генерирани както чрез качествени, така и чрез количествени изследвания, все още съществуването им се поставя под въпрос. Важно е да споменем някои от тези изследвания, например, в направени според стриктните изследвания на съвременната когнитивна наука,
която вие споменахте, професор Гюрова, това са проучванията на имплицитните психични процеси и процедурните спомени, които всъщност доказват наличието на несъзнаването. Разбира се, те са формулирани с друг вид понятия, но описват същите явления, които ние, например, наричаме преноси. Първата глава от монографията озаглавена психоаналитичната изследователска традиция и тя обсъжда именно научния статут на психоанализата, но и развитието на психоаналитичните изследвания от началото на 20 век до днес. Тук доктор Савов представи и своите приноси в измерването на резултати от терапевтичен процес. Аз ще посоча два други източника, първият от които е придобилият статут на съвременна класика, труд на Галацер Леви, който и това са трудници, които те наричат работили психоанализата и всъщност това е може би най-значимата според мен, може би доктор Савов, ти ще вземеш отношение, книга, която обобщава психоаналитичните изследвания и техните резултати. Тя е от 2000-та година. Една друго изследване, което се занимава с ефективността на психоаналитично изследване, но ефективност не на терапии, а на обучителни модели, е публикувано в тази книга. То е сравнение на традиционният метод на обучение и провеждане на психоанализа и шатъл анализата, която се практикува широко в света и в Източна Европа, особено след 2000-та година, когато все още в източни на европейските страни нямаше психоаналитици и ние трябваше да пътуваме, за да се обучаваме и анализираме. Сега поради пандемията и войната в Украина, отново излиза на преден план нуждата от такъв вид модификация на класическата техника, такива, например, като онлайн анализата, за които ще спомена по-късно, и въобще обучението по психоанализа. Това изследване е направено включително с българско участие, аз имам честа да съм един от изследователите, и то поставя много важния въпрос, какво е психоаналитичното на психоаналитичните изследвания. Ние сме говорили по повод на твоята книга за това. Това изследване, например, комбинира качествени и количествени методи, за да оцени компетентността на психоаналитици, завършили чрез тези два вида обучителни подходи, и всъщност не установява, че така наречената шатъл анализа и шатъл обучение имат по-лоши резултати и че по този начин се обучават втора ръка специалисти. Интерес за мен представлява съдържанието на третата глава, която доктор Савов е озаглавил ориентирани към диагностични групи изследвания. И тук аз ще поставя един въпрос, на който ти, ако искаш, после може да вземеш отношение. Целта на тази глава е да се опише категориалния, т.е. биомедицинския подход към психопатологията, който позволява измерване на ефектите при различни диагностични групи, като например депресия и личностни разстройства, и дименсионалният подход, който набляга на различните нива и процеси в функционирането на личността. Тук доктор Савов всъщност прави обзор на ефективността на психоаналитичните терапии при пациенти с различни заболявания. Също така той подлага на критика това, което той нарича съвременният категориален модел на психопатологията, което според мен може би е резултат от объркване, тъй като, както самия той посочва, съвременните класификационни системи, като международната класификация на болестите или DSM, имат различни оси. Първата е свързана с наличието или отсъствието на психично разстройство, втората ос е свързана с степента на личностна зрялост, третата ос е свързана с психосоциалното функциониране. Така че, може би, не става дума за различия в фундаменталното, не става дума за това, а става дума за различия в фундаменталното осмислене на понятията здраве и болест в медицината и психоанализата. Може би
Става дума за по-скоро некомпетентно използване на тези класификационни системи от страна на определени психиатри и следователи. И това, както казвам, е въпрос, на който си очаквам доктор Савов да вземе отношение. Петата глава, това ще го пропусна, надявам се да съм събудил вашия интерес. Последното нещо, което искам да кажа, е за глава 6, психоанализа в условия на пандемията, който според мен е, може би, един от най-важните приноси на книгата на доктор Савов, тъй като е посветена на, може би, най-актуалната тема днес. Може ли онлайн психотерапията да допринася трайно за подобряване на психичното здраве на пациенти с емоционални и психични разстройства? Това е голям дебат. Мисля, че доктор Савов го обобщава много добре. Има голямо придвижване в литературата. Аз също се занимавам с тази тема и това, което аз откривам, например, е, че през последните 2 или 3 години позицията на повечето психотерапевти се е променила кардинално по посока на това скептицизма да бъде заместен от един така позитивен реализъм и готовност за оценка на силните и слабите страни и възможностите и ограниченията на този метод, който се налага да се ползва поради миграцията, поради войните, поради хуманитарните и медицински кризи, които съвремието предполага. Но интересното е, че, както и доктор Савов посочва, всъщност този метод не се прилага често. Това само по себе си е важно откритие, изисква да бъде изследвано защо. Скептицизма и консерватизма да бъде подложен на проверка чрез натрупване на клиничен опит и всъщност изследователски данни. Така че това може би е друга област, която си струва да обсъждаме, ако разбира се доктор Савов има желание и време. С това завършвам. Мисля, че действително, пак ще подчертая, това е много важна книга, доста добре написана, умерено написана, предпазливо написана и всъщност обобщаваща много от данните, които са на лице към момента на написането. Така че, Светло, благодаря. Благодаря. Да, и аз ви благодаря за това представяне на книгата. Само ще вметна, просто не мога да се въздържа, че в строгия смисъл на думата Попър не е позитивист. В своята автобиография той има глава «Кой уби логическия позитивизъм» и той скромно смята, си приписва ролята на убиец. Но в един по-широк смисъл, разбира се, доколкото той не принадлежи към тази херменевтична традиция, по-скоро вярва в обективното познание, да, в един широк смисъл можем да го причистим към тази група философии, които гравитират около позитивизма. А сега с удоволствие ще дам думата на доктор Иво Поп Иванов. Да видим какво той ще каже. Той е също представител на департамент когнитивна наука и психология, от който беше част доскоро и доктор Савов. Но работи в една друга област, невронауките, която традиционно, ще кажеш сега как точно се отнася към психоанализата, но малко хора ги свързват като приятелски дисциплини в съзнанието си, така че заповядай. Благодаря много. Първо благодаря на Светло, че ме покани. Аз бях така малко изненадан от тази покана, но пък с удоволствие приех като някакво предизвикателство да се запозная малко по-подробно с този текст. Аз го бях чел също в по-началния му вариант, когато книгата беше подготвена за печат. Сега направих един втори по-задълбочен прочит. И наистина, моя поглед е малко външен. Аз не съм психоаналитик, не съм обучаван, формиран, така че ще ме извините за
може би някои терминологични несъвършенства в това, което ще кажа, и ще ме поправите, надявам се. За мен книгата е много интересна, защото тя е обширна и обобщава доста области. От една страна, може би това, което и във въведението, така човек като започне да я чете, прави впечатление опита за така свързване и правене на мост между изследователската традиция и класическата психоаналитична теория, които, както и Светлю казва, общо взето са в някаква пропаст, има между тях все по-голяма, може би. От друга страна, обаче, са показани изключително много изследвания, които са в различни контексти, различни клинични извадки са така изследвани за ефекта на различни видове психотерапии. Винаги това е съотнесено с ефектите, които психоанализата има като терапевтичен подход. Но това, което на мен най-така силно ми направи впечатление, е една малка част от втора глава, мисля, че беше частта, свързана с връзката между невронауките и психоанализата. И това, което с доктор Савов и с доцента Танасов, Бог да го прости, сме дискутирали за всъщност тази новоформиращата се дисциплина невропсихоанализа. Признавам си, първия път, когато чух това съчетание, така някак си доста странно се почувствах. И се зачуди какво пък ще е това нещо, което на невробиологично равнище ще опитва да обясни теорията на психоанализата. Но зачитайки се малко повече подробно, включително и тези текстове, които са сравнително кратички в книгата на доктор Савов, всъщност могат да се видят интересни корелати между изследвания в невронауките и структурата на личността, именно то аз и свръх аз, които могат да бъдат намерени в само че в различни, бих казал, невронни мрежи по-скоро, а не толкова в определени структури. Тук ще се върна на нещо, което е загаднато в книгата на Светлю, но мисля, че е важно също от историческа гледна точка за психоанализата. Може би ще ме поправите, ако тук греша, но формалното образование на Фройд е всъщност в областта на неврологията и психиатрията. Мисля, че те тогава са били една обща дисциплина. Като има един момент, в който всъщност Фройд се отвръща от медицинския начин на изследване, тъй като той не е достатъчен в този момент да обясни много от феномените, които той забелязва и от които се интересува. Фактически тогава анализите на отделни случаи с лезии, получени чрез различни травми на мозъка, не е достатъчен, тъй като това е един локализационистичен подход, който всъщност се опитва да определи, да намери определен център в мозъка, който се свързва с определена функция. Това е една традиция, която е набрала доста сили от времето на Брука и Вернике в невронауките, след което някакси нещата са добили по-различен уклон. Така или иначе, няма да влизам толкова в подробности, но това, което исках да кажа, че това, което Фройд искал да намери като биологични корелати в мозъка, вероятно не е било толкова свързано с определен център на несъзнаваното или определена структура, която отговаря на несъзнаваното, а по-скоро това, което и днеска можем да видим в различни изследвания с невроизобразителни техники или с електрофизиологични техники, можем да видим, да кажем, глобално функциониране на невронна мрежа, което може да се свърже с несъзнаван процес, както е, например, тази
тъй наречената Default Mode Network, за която говорим, че може би можем да говорим за някакъв корелат с несъзнаваните процеси с нея. Тук, разбира се, можем да споменем и някои различни структури в мозъка, като ос между префронтален кортекс, кора на мозъка и подкорови структури, като лимбична система, които по някакъв начин от една страна подават на оценка на реалността, което ще е в префронталния кортекс, управление на поведението, тези морални ценности, които ще бъдат наречени свръхаз. От друга страна може да имаме нагоните, които идват от подкорови структури, стволови и лимбични, които пък трябва да се координират от кортикални структури, когато извършваме някакво поведение. Така или иначе, за мен това беше много интересно, макар и кратичко споменаване в тази книга. И ако трябва да говорим за едно бъдещо развитие на психоанализата, то според мен със сигурност ще включва един мост, който ще бъде отправен към невронауките. И всъщност това нещо ще бъде и част от този диалог, който вероятно психоаналитиците ще започнат с изследователите, които са по-скоро в биомедицинските дисциплини. Последното, което искам да кажа, е свързано с тъй наречения херменевтичен подход, както и вие споменахте. Всъщност, според мен има много интересни изследвания, които се базират на качествени методи, и всъщност в част от книгата са представени резултати, които мисля, че са от частично, може би, от дисертацията на доктор Савов, но и последващи изследвания, които са свързани с капацитета за ментализация и нивата на алекситимия, които използват точно такива качествени методи. Това са също много интересни подходи, които според мен подпомагат работата на терапевтите и биха могли да дадат основание те да намерят всъщност оценка за работата си в смисъл на това дали има ефект тяхната работа, дали нещо се променя от гледна точка на осмисленето на ментализацията и от гледна точка на интернализирането на чувства, говоренето за чувства и осъзнаването на чувствата и така. Бих казал, че книгата започва с едно общо въведение какво е психоанализата и всъщност какъв е този дебат между научността и психоаналитичната класическа теория. И завършва с един поглед в бъдещето, свързан с онлайн методите за консултиране. Това, за което спомена доктор Василев и професор Гурова. Тази глава е наистина много интересна, тъй като това са неща, които са феномени от днешното време, буквално нещо, което актуално стана преди 2 години, в което те първа ще се правят доста нови изследвания, и предполагам, че тази глава е една закачка с всъщност плановете на доктор Савов за бъдещи изследвания, предполагам. Така че моят въпрос е всъщност от тази гледна точка дали имаш някакви планове за да я развиеш в някаква по-голям текст или статия, тъй като ми се струва, че тази глава е точно едно такова начало. Това е, може би, за сега от мен. Благодаря. И сега, Светло, как предпочиташ първо да отговориш на изказванията или да даде преди това думата на присъстващите за изказвания и въпроси, а ти накрая да отговориш на всички? Казвам няколко думи сега. Добре, заповядай. Изложението, което
Здравейте отново на всички. Радвам се, че сме тук. Също се чувствам у дома си, включително и поради тези три прекрасни изложения, които мисля, че създадаха чудесен контекст и засегнаха някои от ключовите теми всъщност в историята на психоаналитичните изследвания и въобще така критичните въпроси в настоящето. И това е така мултидисциплинарната дискусия, която се надявах, че ще се получи с едно предпазливо, но така уважително отношение и подход към различните области на познанието и науката. Тази книга излезе преди около половин година, което така предполага вече така едно преосмислене, преоценка на и на текста, и на ефекта от тази книга. Мисля, че тя предизвика интерес, поне първоначален интерес, който се надявам да бъде достатъчно траен, тъй като това е голяма, сериозна и значима област в световен план, но относително непозната и не засегната в България. До голяма степен в академичното образование, мисля, че като цяло бакалавърските и магистърски програми биха могли да въведат подобен материал в по-голяма степен, но големият проблем е, според мен, е отсъствието на тази тема като цяло в обучителните терапевтични програми. За щастие, нашето психоаналитично дружество преди около 2-3 години въведе такъв курс, така че ние имаме курс по психоаналитични изследвания и тази тема вече присъства, включително имаме курсове по невропсихоанализа, мисля, че курсове, които засягат взаимовръзката също между технологиите и психоанализата, но според мен тази материя не присъства достатъчно в обучителните програми и това усъкътява както бъдещите терапевти, които се намират в обучение, така и възможността на вече практикуващите квалифицирани терапевти да могат да действително подлагат на проверка аксиомите, с които работят, което превръща не само психоанализата. Аз мисля, че психоаналитиците с всичките ограничения, разбира се, на подхода им са достатъчно самокритични, саморефлективни, но като цяло терапевтичните общности се превръщат в действително в нещо като култове и секти, които са относително капсулирани и лишени от комуникация и с другите области на науката, с представители на други помагащи професии, но също така и лишени от достатъчно пълноценна комуникация с представители на други терапевтични течения. Мисля, че в световен план вече се забелязват индикации за промяна в тази посока. В България може би все още не е достатъчно, защото ние тепърво изграждаме терапевтична идентичност и като цяло терапевтичната общност и различните терапевтични течения, които все още са в така един относително първоначален етап на консолидация. И смятам, че след може би засягането, така по-сериозното засягане на въпросите, свързани с професионалните стандарти и регулацията, тези въпроси ще станат ключови по начина, по който са ключови в момента в западния свят, където в някакъв смисъл се водят войни за това кои терапевтични течения са емпирично подкрепени, кои терапевтични течения би трябвало да бъдат финансирани от застрахователни компании, здравни каси и така нататък. Мисля, че тези въпроси ще се появят и в България. И това ще доведе, разбира се, и до развитие на начин, по който въобще мислиме по тези въпроси. Например, дали има смисъл през 2023 година да сравняваме терапевтични модели спрямо тяхната ефективност, или, което вече се случва на Запад, фокуса се премества по-скоро върху съпоставка на терапевтите, т.е. на личността на терапевта, и ние знаем, че има ефективни и компетентни терапевти в
повечето терапевтични течения и също така и некомпетентни терапевти също така в повечето течения. Всъщност, относително малък процент от терапевтите са истински така ефективни, компетентни. Това, което на Запад се нарича на жаргон super shrinks. Това е, това според мен е така доста по-атрактивна тема, която вероятно ще навлезе и тук. Така че моята надежда е, че тези въпроси и дискусии ще започнат да присъстват по-активно и в академичното пространство, но също така ще залегнат по-сериозно и в обучителните терапевтични програми и въобще в научната дейност, доколкото тя съществува въобще в различните терапевтични общности. Надявам се, че тази книга ще допринесе за появата на такъв тип интерес. Може съвсем накратко една-две думи за някои от въпросите, които бяха повдигнати. Въпроса за категориалния подход. Аз мисля, че психетичните класификации, особено DSM, са димензионални само на дума. Само бих могъл да кажа, че само формално се придържат към един димензионален подход, по същия начин, по който много от биологичните психиатри на дума също се придържат към биопсихосоциалния подход, но в ежедневната си клинична практика много често неглижират психосоциалните фактори в развитието на психичните заболявания, терапевтичното повлияване и така нататък. И този димензионален подход присъства в много рудиментарна форма. Мисля, че четвъртото издание на DSM, не знам, петото, може би още по-малко. Всяко следващо издание на DSM се отдалечава от психоаналитичните корени на тези класификации, още от, мисля, че от дименсионалните подходи са все по-фокусирани към симптоматиката и към различните категории психични разстройства. Дори и тези опити за дименсионален подход към диагностиката игнорират до голяма степен значими аспекти от функционирането на пациента, историята на развитие на пациента, спецификите на травматичността, капацитета за ангажиране в терапевтична работа, качеството на контакта, който се създава между клинициста и пациента. Така че също така изследванията, най-вече експерименталните изследвания на ефективност на психотерапевтичните модели, които са така до голяма степен преобладават в съвременната изследователска литература, са изцяло организирани около симптоматиката. Тоест фокусът е дали се повлиява конкретен симптом или, да кажем, ниво на депресивност, ниво на тревожност и се игнорират всъщност структурни, личностови, дименсионални фактори от функционирането на пациентите. Така че аз мисля, че това е проблем, който ще доведе до рано или късно до голяма криза в психиатрите, въобще в съвременните системи за психично здраве. По отношение на онлайн дистанционните терапии, действително това е тема, за която мисля и за която се интересувам активно. Мисля, че моите интереси постепенно започват да се пренасочват от проверката и валидизацията на психоаналитичната теория, психоаналитичните конструкти. Връзките с другите области на познанието по-скоро се фокусират върху потенциалното взаимодействие с други терапевтични течения. Така че, вероятно, в бъдеще по-скоро бих се насочил в тази посока. Комуникация и взаимодействие с други терапевтични ориентации и спецификите и потенциала, разбира се, и рисковете и ограниченията на дистанционната терапия. Мисля, че това е огромна тема и ми се радвам, че тя също предизвиква вече интерес. Светлио Василев също има
публична лекция веднага след това събитие, което е чудесна възможност да се, да се говори за тази тема. Благодаря. А сега все пак да дадем шанс и на публиката да каже нещо, да зададе въпрос. Или ако вече някой се запозна с книгата, да каже няколко думи за нея. Има ли желаещи? Заповядай, Елена. Съжалявам, че днес така постоянно при нас, но се радвам, че днес е. Последното, което казвам, че не сме бъдат и това е интересно, мисля, че за по-широки кръги. Имаме възможността за някакъв вид читание и взаимодействие на политични неща. И за това си да попитам, дали не да кажа нещо повече с какви други политични альтернативни модели. Аз мисля, че това взаимодействие, интеграция имплицитно се случва от десетилетия. Имам идеи, концепции, в някаква степен технически подходи от други традиции. Например, бих казал от клиент-центрираните хуманистични подходи, които са влиятелни, са интегрирани в психоаналитичните подходи. Мисля, че някои от идеите на Карл Роджерс така изглежда много близко и така съвместими с текстове, които са публикувани от класически психоаналитични автори, като например Хайнц Кохот. Също така някои от съвременните базирани на доказателства, терапевтични подходи към пациенти с личностови разстройства са много близко до съвременната когнитивно-поведенческа терапия. Също така, разбира се, и подходи от така нареченото трето поколение когнитивно-поведенческа терапия, като например схема-терапията, по-малка степен диалектично-поведенческата терапия, в някои отношения също не изглеждат чак толкова несъвместими и далечни с психодинамичните и аналитични подходи. Така че това сътрудничество вече се случва в някаква степен. Да. Това е също една посока, която ви видите за преодоляване на тази да. Аз мисля, че това е свързано и с една реалистична преценка на потенциално, също така и ограниченията на психоаналитичния подход. Традиционно, но мисля, че в настоящия момент дългосрочната, интензивна аналитична терапия, особено когато говорим за пълна анализа, с висока честота от 4-5 сесии седмично, подход, който приложим за относително малък процент пациенти. Също така ние знаем от изследванията на психотерапията, че за голям процент пациенти една относително краткосрочна терапевтична интервенция е напълно достатъчна, което според мен също така създава възможност за интеграция и сътрудничество с другите по-така краткосрочни подходи. Въпроси и желания за изказвания. Заповядайте. Да. Аз искам да споделя така моето впечатление от книгата до там, докъде се получава, ще не се получава цялата. И сега като слушах, просто взето всичко, като слушах, какво казвате и това, което се замисляме, че поне това, което за мен някак си книгата успя да даде, е едно такова усещане за нормализация. Тоест, че за мен това е като един опит от една страна да се отиде малко в страни по отношение на една несправедливост, която според мен дълго време някакси психоанализът е трябвало да посреща. Това е именно, че доколко е научен, доколко не е научен. И като четях някои от главите ми направи впечатление, че все едно посланието е не е ала-бала. Вижте, нали, ние също имаме достатъчно данни, които може да предоставим, които дават една плътност на психоанализата, което помага тя да не е толкова мистифицирана. Това е т.е. демистификация на психоанализа.
За мен това е изключително ценно и мисля, че по един или друг начин това е свързано с една такава ранна мечта на проекта на някакси. Той иска това да бъде научна дисциплина, за това е напълно довършен от неговия проект за научна психология. И другото, което сега може би повече, защото е някакъв мой такъв интерес, е едно нещо, което си казвам, че сигурно много би обладил като текстове, което ще даде възможност да се направят още мостове в различните дисциплини, е един фокус към кои са тия неща в социалната тъкан, които по отношение на които психоанализата може да даде своето мнение. Аз мисля, че от тази гледна точка психоанализата и социалната психология, както и нещата, за които вие говорите в книги, много трябва да си общо. Аз вярвам, че подобен начин, по който в книгата е посочено как различни сфери на познанието могат да се докоснат през идеята на психоанализата, вярвам също, че държи за социалната психология. Мисля, че има изключително много допускания, теоретични хипотези, които не са в противоречие една с друга. И така, това е едно такова впечатление от книгата и в този смисъл може би ни липсваше малко социалния фокус, от една сметка, че това не е фокус от книгата. Може би на следващото издание. Да, примерно. Да, други желаещи? Може би аз искам да кажа. Заповядайте, да. Мисля, че този вид впечатление, че психоанализата е нещо, което занимава една затворена общност, отчасти е така, отчасти не е. Например, невропсихоанализата, включително вече има и дружество по невропсихоанализа, което е част от Международното дружество по психоанализа в България, не само в обучението ни, когнитивно-аналитичната психотерапия, т.е. това е действително има метод, който комбинира доста успешно когнитивно-поведенческата и аналитичната парадигма. И приложението, това, което Емил споменава на психоанализата към работа с организации, групи и общности, нещо, в което център БИОХ на Нов Български университет има много дълги и успешни традиции и практики, са все такива примери. Всъщност психоанализата възниква като, може би, първата официална психотерапия и оттам нататък се правят опити за по-кратко време и с не толкова интензивни контакт с пациентите да се помогне на повече хора. Тъй като, както посочи доктор Сало, психоанализата все пак е нещо, което се практикува 3, 4, 5 пъти в седмицата в течение на години. Т.е. малък брой хора могат да се докоснат до това. Така че такава еволюция има, но има и психоаналитици, които не се интересуват от присъствието на психоанализата в университетите или в приложната психоанализа, например, как тя се прилага към всички тези области, явления на социалния живот, изкуството, в което също психоанализа на изкуството, на киното и психоанализата има традиции. Така че има различни видове психоанализа. Има психоанализа, която се практикува от психоаналитици, работещи само психоаналитично с пациенти. Има психоаналитици, които работят и с пациенти психотерапевтично. Има такива, които се занимават с изследвания, за да отговорят на въпроси, като например как да се обучават психоаналитиците днес, как да се комбинират различни методи и така нататък, и така нататък. Така че това е едно голямо многообразие и всъщност има най-различни фигури, течения в това доста широко поле, но среща с други специалисти, с други подходи, в други пространства всъщност има, и то много. Важното е да ги познаваме и важното е, според мен, да намерим своето място. Искаме ли да се занимаваме с нещо такова или не? Можем ли в нашата страна? Това е. Благодаря. Последно запитване за въпроси и изказвания. Заповядайте.
това ли е риск за психоанализата или от заразяване на гледна точка на либерал-демократични идеологии западни? И всъщност усеща ли анализа в днешно време натиск да бъде политически проект по отношение на научните структури? Категорично да, мисля, че институционално големите психоаналитични организации, организациите шапки, те се вписват в реалността, в която живеем и са подложени на натиск, действително да се впишат в тези политически коректни гледни точки, които за които вие говорите, но това е на институционално ниво. Мисля, че индивидуално практикуващите аналитици имат по-голяма устойчивост, ми се струва, да не подхождат конформно. Има такива, ако мога и аз да кажа, например в Великобритания, която се смята за една устойчива демокрация на всякакви идиотщини. Се оказа, че в център Тависток, който е един от едно от местата отличници, нещо като Харвард за обучението и практикуване на психоанализа с деца, юноши, семейства и индивиди, има голям натиск от страна на лобистки организации за транссексуални деца, които да бъдат да не им се предоставя помощ, защото това не е патология, така да се каже, да се помага те да променят пола си. И един колега, британски психоаналитик, Дейвид Бел, всъщност отговаряйки за това да оценява дейността на този институт, написа доста сериозен материал, който публикува както в професионалната общност, така и в вестник Guardian, който се чете в цял свят, описвайки как съществува такъв натиск, как един такъв престижен институт и обучително звено, известно в цял свят като отлично място, всъщност се подава. Така че има най-различни естествено влияния. Някои институции успяват да устоят, други се поддават. Ще видим. Заповядайте, да. Много се изкушавам по-скоро в темата за либералната демокрация. Сега са най-подлежащия на абсолютно легитимна дискусия въпроса за транссексуалността. И да се слага знак на равенство на либералната демокрация и този истински спор. Всъщност има да бъде по-добре решение именно с интересен дебат. Мисля, че е много важно да изчистим тези моли, защото не е либерално демократична или коректна коректността, трябва да се участи и да уязвява да реклама права и така. Това е злоупотреба с либералната демокрация. Ти си права. Дебата, който действително противоречи на либералната демокрация, това са лобистите въпроси, свързани с интервенциите, насочени към евентуално трансексуални деца. И това е въпрос, който по-добре ще бъде решен, защото е инструмент. Това искам да кажа, че така е това лично. Аз много се надявам тази книга да бъде предявена на другия. Следва, че четах, мисля, че е отделен труд и говоря за тип модерна нещо. На испанско. Ако издателството на университета разреши. Това ще бъде чест за университета, за да губи книги да ги имаме. Така че защо не разреши. А други изказвания или въпроси? Ами, достатъчно, искаш ли нещо за последно да кажеш?
Благодаря много за интереса от всички присъстващи и отново благодаря за колегите, които се включиха като дискутанти, на професор Бурова също за модерацията и за въведението. Беше за мен удоволствие да участвам в това събитие и се надявам, че ще можем да се виждаме отново. Ние, разбира се, ти благодарим, че направи възможно това събитие, защото без теб и без твоята книга нямаше как да се случи. И наистина и аз и от мое име и от името на колегите благодаря на всички и пожелавам на всички една много хубава, щастлива и успешна нова година. И се надяваме да ни посещаваш по-често, купова от други книги и други събития. Така че и на тебе пожелавам всичко най-добро и да не изоставаш академичната дейност, за която определено имаш талант. Благодаря ви. Това беше една.